тялото за това. Не, по това се разбира, че бранците, като ти кажеш, крава, ако са му разтворени какъв начин, на всички, които са добри стари площи, така. Това е съвсем съзнателно го правят, защото от това само като видиш краката на един плод въздуха, разбираш. Да, защото няма такова, в принцип няма язък. Но дори да нямаш, нормално си събираш така. Няма ти карам един как. Направо му викам, ей, с юби това. Поле. Свали си изофлуета. Аз вика, то скромно стана. Той е австриец. Вика, бе, вие И как успя да го направи? човек не знам, аз имам чувство, че не са такова. Презервативи за пилот. Има пише презервативи за пилоти да ми кажат. Няма грижи, бе. Това е това, Ще снимай го, снимай. Що да ме ли на живота бира или? Няма ли да летиш, бе, Юли? Стига толкова смисъл. Айде бъди с крилото. Какво да си вада крилото? Виж какво стана с кунът. Ами то всички юпите така правят. Един наспен, айде. Няма маспен.